Здравейте, днес аз съм Фон Спринт, с мен е Shadowhack, Бавен Пи и с Господ Бог. И днес ще играем една уникално гадна рампа. Много рампи, не само една. Този път може би пак ще ги взема. Давай реди, айде. Не се знае нищо. Вие как мислите? Сега ще Знаме видим. само, че загубиш. Времето ще покая, нали? Добре, аз Защо съм... всички играете с този букуго, бе? Всички сме с различни коли май сега. Къде сме се различни? Не. Кой са тази синята отпред? Аз. Аз мислех да изберем... Та най-забавна да играем, в принцип. Дайте тази най-хубава. С лекота. Разбирате ли, пичо, с лекота? Разбирам те. Виж кой е прав. Ти гледай, не мога... Гледай са, видели как се забих, като не мога да... Не знам опциите какви са ми. С контрол и shield, бе, човек. Ще стане ли? Добре, имам чуш, че много е бавна тази кола, не знам защо. Аз преди играх с нея. Ири, моя кабила. Бавно е, да. Натискайте shift да може колата да ви се стабилизира. Но има някакви нови апдейти, за които Крис не ми казва. Дири, те с контрол и shift става. Това къде е вика Крис. Но ясно. Това си помисли си го имал от едно време. Някой... Так, yes. А? И това е много гадно, е. Добре, моята кола нали е бавна, бе. Или ще остава, бе. Нищо, какво става? Това е много гадно състезание. Дири ужас. Гледай. Аре, Крис изпадне. Не, съм паднал. Набирам скорост. Иляне бутига. Три майко мила. Сте мелници, бе. Ляне, ще ми се телепортираш, луд. Как ти се телепортираме? Да. Хакер. Леко ми изпреварил, се завратех. Това Това е беше... Илян, сега че го настигнем. Добре, че Илян отива да с бричка. Не бе, не е толкова бричката, я преди играх с нея. Не знам, ми чуш, че е много бавно. Абе, пак Не е се. толкова бавна, бе. Да виж, че преди бех бърз. Така, като ми се развали камерата направо. Дева. Да виж, да Илян. Браво. Триди за малко, я си отивам. Диди, аз си видех. Чао. Идвам. Бавен пи, Крис ще ли е прави. пръв? Ще остава бавен пи. Крис от последен пръв. Това е късмета. Късмет се усмихна, пичове. Да. Мале. Видеме колко се смея. Ужас! Как може да се преобърнеш така на това, бе? Ще оправим. Кажем, ще оправим. Това трябва да си супер големия нуп. Така ще кажеш, ако се беше превърнал ти, ще да кажеш, завъртех се без исках. Ще Ето, става, бе. сега си Супер. проличава, сега си проличава колата, че е бавна, човек. Да. После гледай на клипа, бе, човек. Стига, бе. Знаеш ли аз къде чак скочих? Ой, Човек, Ленек, аз едва го Толкова бавна. скачам. Едва го скачам това. Даже паднах пак. Това едва го скачам, човек. дъртък Пази е. тълвата кола. Отписва я. Абе, готина, бе. Господине, какво прави ти, бе? Това е нещо друго вече. Господине, Какво? ще става. Какво правиш? Как е? Нищо, сигара буша. Долу на спирката, нали? I coming. Ужас. Крис, като не знаеш какво, като не знаеш английски по-добре на Абе, го... ти лут ли си? I coming означава аз идвам. Добре. Какво означава? Ай, кажи ми, какво означава? Кажи ми. Ай, ще усложа цензура сега. Кажи, какво означава? Няма ти кажа. Аз идвам. Кажи го. Обърнах се. Немах спид на лоурайда и се обърнах. Добре, ай, като толкова много... Добре, гаджето ти като каже къде си, каже и аз I'm coming. Ти тъп ли си, бе, човек? Добре, нали означава аз идвам. Добре, ай, кажи ми как... Какво те означава? пита. Добре, ай, кажи ми какво означава ай, кажи ми как... Как е аз идвам на английски, ай. Ай. Am coming. I'm... Означава Yeah. аз идвам.
значи видите ли какви, и двамата си някакви много такива. Честно казвам. Добре, ти знаеш, е към. Добре, Крис, като не знаеш английски, моля се, Крис, знаеш, не е се към. излагай тук пред хората. Крис. Ама, така, Добре, това Крис, означава. Знаеш, е към. Кой, какво е? Не му казвай, нали казах гаджето ти, като ти каже къде си, каже I'm Ай, coming. къминг, брат. Да бе, така и каже, аре. Не знам, там в Дупница какъв английски учите има. Честно и казвам. Пълен фил. Пълен фейл и... На второ място. Изчакай ме бе, човек. Добре, и аз повече няма ви чакам, да знаете. Аз завърших, защото он трябваше да изчека. Ако да, Без искам. ако други път и аз без диска. Персеус. И ляд, виж го как пристига. Имаш 11 секунди, да, невъзможно, човек. И така, хора, време е за един бърз реванш. Готово, again. Да, той има О. право на 2 коли да избирам. Ако изберете тази другата, не е шарената. Те 20 ли? Коя избирате? Дай сме си ни също. Тета, къде е шарената? Ети или там. Ай, също ще бъдем, ай. Време е да ви бия. Добре, нали не шараната? Шарената. Ужас, силен избрата. Те двайка ти ля измамник. Нали не шараната? Казах шарената. Още почва стига с номера, брат. И стрелях О, се край. тук вече може да се бутаме, момчета. О, момчета си Това стрелях се това вече направо. е циганска работа. Вие останахте у космос. У историята, Аз съм на първо място, пичове. Как си на първо място? Аз съм. Ти утре си, аз съм на първо място. Аре да видим. Ай, виж какво пише. И F1 що сприт. го пише? На първо място. What the fuck is this? Я вече Това е кървавата Мери. А виж сега кой преди Така се казва състезанието. И сега на къде трябва да отидем? Не знам. щат тук е. Какъв този булшит? Гледаш ли това, бе, мисли? Не знам. Аз видях къде трябва да отидем. Не знам дали че имам мощност да стигнем до там. Имам. Това е пълно Повече фашкия. пара сега. Къде трябва да отидем? Но някаква тръба трябва да се мущиш. Това вече е фашкия. Че я видиш, направи една обиколка, че виж. Майко. Горе тръбата е нали лава. Абе лесно се вижда. Къде е горе, ле? От ми пише съм трети. Аз май чекпоинт съм пропуснал. Това е много гадно, бе, лут. Хора, аз съм пропуснал чекпоинт. Сериозно? Аз съм първи, ма... И почвам от начало, сериозно? Ужас. Не знам какво става, лут. И аз съм на Сериозно? какво става. То чекпоинта зад мен е ужас направо. Как може, бе? Аз май го вземах всички си Това е чекпоинти. кървавата Мери, бе, човек. Така се казва Това самото е състезание. богучарската. Видяхме кървата мери, хора. Видяхме богучарската мери и как изпуснах А чекпоинт. това е 2 обиколки състезание. А? Това е 2 обиколки състезание. Две обиколки си направо това ли е? Да. Майко... Рип. 2 мили и 10 бе. Rip in Какво peace. Rip in peace. Rest in Rest in peace. peace, in peace. Rest in peace, motherfucker. Охо, тук кой видях? Кой видях тук? Айде падни се да видим кое ще види. Това е много лесно, бе, как може да тръгнете на това? Ма не, колата не може да ми набере, човек. Тос пък. Даже не виждам къде съм. Аз знам къде съм, в една траба вече. Тунел. Колата не може да ми... Колата не може да ми набере. Да, не може. Как му е да набра? Охо, тук има една Крис, не изненада. ме удари, моля се, Лили, копеленце. Айде, аз съм вече на втората дискотека. Ох. Свършено е с мене. Пас! Това вече. Това вече си прави. Аз ще ти кажа кое е. Това вече си прави гавра. Това бах ти гадното е. Ужас.
Е това каква така кърва мерия, човек? Така Кажи се казва състезанието, бе, човек. кай ми честно. Кай ми честно, каква шитня е това за бога? Сериозен ли сме? Аз съм на второ място. Ехе. Отново в играта. Again. Не виж, добре, че не знаеш къде ходим. Добре, че аз не знам къде ходим по-скоро. Иначе... Иначе... За какви сте объркани състезания за бога? Писа ми. Не Които? знам. Куитвам. Ужас. Момчета, Ужас. момчета, Не. момчета. Що бе? Ко стана? Нуп. Трето Аз място. нещо се обърнах. Леле. Как така е? Там ли си бе, Крис? Къде е? Чуваш ли ме? В унията. В унията съм. Добре, как е възможно това нещо да стане? Аз съм втори. Аз съм втори. Вече да. Нещо, но то се бъгва. Виждам Илянката. Скоро няма да ме виждаш. Виждам... Не, ако удари Миляна и ти взривим, например. Пример. Аллах Акбар. Вече е твърде късно. От работа ли влезна? Сега влизам. Че финишираш ли? Много ясно. Кажем честно. Оце ще финишираш? Ние така. По-интересно е. Поне не чакай да състезаваме и тримата. А, не, накрая не, на И чакай да състезаваме и тримата да състезаваме. Аре това знаеш колко ще е епик. И чакай да състезаваме и тримата. Добре. Хората, това ще бъде този клип, ако ви хареса, коментирайте, споделете бяхте в описание, ще има канала на Shadowhex и на Господ на канал. Аз бях Елспринт и чао чао. Чао. Чао.